Здравейте, аз съм Дъмофилчето от The Bulgarian Дъмофилч. Това е втори епизод от Diamond Survival. Тъпо намерих кол, за да си довърша къщичката. И тям горе. Тук намерих още малко айрон. Бях се отчаял, нямах кол. Даже още айрон намерих тук. И кол до него. Само много изпика. Вижте, нямах кол и затова се направих от дървени въглища. Така. Окей, да почвам къщичката. Взимам си материал. Стъкло. На оле, на писифоса. Сорка. Значи няма да е много голяма. Не. Трябва да е ще трябва да е тук. Мисля. Ребе. Опа. Да. Много голямо стана. Сапа 3. Така. Значи тук. Пак дърво, врата, дърво, долу. Да. И горе. Така. Тук ще е дърво, так, дърво, так, дърво. И тук, нали, по същия начин за вратичка, так, до края. Така само да направя на вратичка. Найс. Оп. Така. 1, 2, 3, 4. Едно, две, три, четири. Едно, две, три, четири. Едно, две, три, четири. Едно, две, три, четири. Тъй. Ще ми трябва майче още. Не. Че ще стигне. Да, тук е така. Бъдат малко да не ми пука. Вау. Нещо ми спами, като идея. Така. Отвътре с, нали, панели. Упс. Опа. Упс. Така. Wow. Така. Това епизод ще е само с къщичката. Ще събера около 2 стака кабелстон и... Събрал съм го. Торч. Тук къде бяха торчовете? Не, няма да има торч. Окей, още на врата. Опа. Хем ще взема едно. Опа.
но не трябва. Ще ми трябва още друго, ще взема това. Как се прави? 4 ще ми трябва. Така. Пъвци. Айде бе. Тъй. Айде. Каблестонето. Хопа. Хоп. Та. Така. Не се ме довършва. Той по 5 реда. Ще така. Съм сигурен дали ще ми стигне обаче. Няма, че няма да стигне. Тогава ще го направя здорово. Това трябва да не е така. Това не трябва да е така. Тук въгъла и той така. Супер. Чакай, аз го имам. Опа. Воу. Упс. Воу. Клетка нещо. Ало? Да? Не сега след малко. Айде, че снимам клип, после ще да найде. Да, знам, айде. Добре, айде. Чао. Мама ми звънна по телефона. Както и да е. Така, продължавам. Постоянно ме прекъсват. Както и да е. Виждате защо до сега не правих поредици. Постоянно ми звънка закачат те...
Така, ще направя под от някакъв различен, ще е 6 и ще се оправя и това ще е края на втори епизод. Първия епизод сега в момента се качва. Така, утре пак учебен ден, може да нямаме толкова много шансове да снимаме, но ще продължа, ще направя поредицата. Ох, че лаги! О, не, няма да е. Ако не знам защо така лагва. Добре, по-бавничко ще работи. Така. Дорт. Ценности, глупости, храна. Дърво. Санд. Стъкло. Добре, не знам защо лага така, съжалявам. Време да се премести, идем вътре. Пада ми в пасътто, който не е хубаво и лагва. Сорка. Така. Не бе. Да, това беше всичко от мен. Ще се довърша лаг, нали, вратичката. Довиждане.